Къртовски, труд и късмет. Това е за мен успеха. Да гониш успеха означава да имаш много вяра и да следваш мечтите си. Днешните млади хора се отказват много по-лесно, защото много бързо искат успеха. Това е плод на много труд. Натви се нещо, което го мечтаеш като дете, желаеш го много, идваш кандидатстваш, приемат те, почваш да учиш, разбираш колко много не знаеш. Ако е трябвало, щях да кандидатствам и 3 пъти, и 4, и 5 пъти. Няма значение. Ако човек иска нещо, може да опита. Надви сме научи на занаят, надви сме научи как да прилагам занаята си и надви сме научи как да работя с колеги. Казвам се Васил Василев Зуека и съм приет на четвъртия път. Аз съм Хитодар Тодоров и влязах в надвис от втори път. Аз съм Любомир Нейков и влязах в надвис от втория път. Следвай мечтите си, учи в надвис. Завладей света!